Уважаема госпожо Йотина, уважаеми господин Лисев, уважаема госпожо Попова, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми кметове и кметски наместници, уважаеми жители и гости. Днес, 28 януари 2025 година, в 14 часа, в залата присъстват всички общински съветници. Има кворум и заседанието може да бъде проведено. Наш гост днес е и народният представител от Възраждане Ангел Славчев. Добре дошли. Откривам 17-то редовно заседание на Общински съвет Мирково. След съставяне на дневния ред за днешното заседание има входирани 5 докладни записки, които следва да разгледаме в точка други. Първата е относно кандидатстване и изпълнение на проектно предложение по целева програма подобряване на материалната база на домашен социален патронаж. Втората е относно ремонт на помещения в сградата на бившето училище Стел Бумово. Третата е молба от доктор Ангел Мачкаров. Четвъртата е предоставяне на части от имот, представляващи земи по член 19. Петата е увеличаване числеността на доброволно формирование Мирково в община Мирково. Предлагам да бъдат включени в точка други. Има ли други предложения? Няма. Който е за, нека гласува. 11 гласа за. Предложението се прие. Също така предлагам четвъртата докладна записка, която относно представяне на имот, представляващ земи по член 19, от точка други да се разгледа в точка 5 от дневния ред, тъй като са свързани. Има ли други предложения? Няма. Който е за, нека гласува. 11 гласа за. С 11 гласа за предложението се прие. Пристъпваме към гласуване на предложения дневен ред с допълнителните докладни. Има ли някакви предложения? Няма. Който е за, нека гласува. 11 гласа за. С 11 гласа за предложения дневен ред е приет. Пристъпваме към разглеждане на точка 1 от дневния ред относно отчет за дейността на Общински съвет Мирково и неговите комисии за периода 1 юли 2024 година, 31 декември 2024 година. Давам думата на госпожа Цветкова за становище на Комисията по бюджет и финанси. С 3 гласа за, от общо 3 присъстващи на заседанието, становището на комисията е проектът на решение в докладната записка да бъде прият. Давам думата на госпожа Дешова за становище на Комисията по образование. С 3 гласа за, от общо 3 присъстващи на заседанието, проекта на решение в докладната записка да бъде прият. Давам думата на господин Илиев за становище на Комисия по селско и горско стопанство. С 3 гласа за, проекта на решение на докладната да бъде прият. Давам думата на господин Лалчев за становище на Комисията по устройство на територията. С 3 гласа за, проекта на решение и докладната записка да бъде прият. Давам думата и на господин Апостолов за становище на Комисията за противодействие на корупция. С 3 гласа за, от общо 3 комисията излезе със становище проекта на решение докладната записка да бъде прият. Има ли въпроси или изказвания по тази точка? Няма. Предлагам Общински съвет Мирково да приеме проекта на решение от докладната записка, а именно приема отчета за дейността на Общински съвет Мирково и на неговите комисии за периода от 1 юли 2024 година, 31 декември 2024 година. Има ли други предложения? Няма. Дали режим на гласуване. Който е за, нека гласува. 11 гласа за, против и въздържал се няма. С 11 гласа за, проектът на решение в докладната записка се приема. Пристъпваме към разглеждане на точка 2 от дневния ред относно приемане и утвърждаване на план сметката за приходите и разходите за такса битови отпадъци през 2025 година и определяне размера на промилите за такса битов отпадък в община Мирково. Давам думата на госпожа Цветкова за становище на комисията. С 3 гласа за, от общо 3 присъстващи на заседанието, становището на комисията е проекта на решение в докладната записка да бъде прият. Давам думата на господин Илиев за становище на комисията. С 3 гласа за, комисията излиза за становище, проекта на решение на докладната да бъде прият. Има ли въпроси или изказвания по тази точка? Няма.
Предлагам Общински съвет Мирково да приеме проекта на решение в докладната запис. Има ли други предложения? Няма. Режим на гласуване. Който е за, нека гласува. 11 гласа за, против и въздържал се няма. С 11 гласа за, проектът на решение от докладната записка се приема. Пристъпваме към разглеждане на точка 3 от дневния ред относно приемане на програма за управление и разпореждане с имоти общински собственост на община Мирково за 2025 година. Давам думата на госпожа Цветкова за становище на комисията. С 3 гласа за, от общо 3 присъстващи на заседанието, становището на комисията, проекта на решение в докладната записка да бъде прият. Давам думата на господин Илиев за становище на комисията. С 3 гласа за, комисията излиза със становище, проекта на решение на докладната да бъде прият. Давам думата на господин Лалчев за становище на комисията. С 3 гласа за, комисията излиза със становище, проекта на решение в докладната записка да бъде прият. Има ли въпроси или изказвания по тази точка? Няма. Предлагам Общински съвет Мирково да приеме проекта на решение в докладната записка. Има ли други предложения? Няма. Режим на гласуване. Който е за, нека гласува. 11 гласа за, против и въздържал се няма. С 11 гласа за, проектът на решение от докладната записка се приема. Пристъпваме към разглеждане на точка 4 от дневния ред относно продажба на сграда, частна общинска собственост, представляваща сграда с начин на трайно ползване курортна туристическа сграда, адрес село Смолско, хижа Опор. Давам думата на госпожа Цветкова за становище на комисията й. С 3 гласа за, от общо 3 присъстващи на заседанието, становището на комисията е проекта на решение в докладната записка да бъде прият. Давам думата на господин Лалчев за становище на комисията. С 3 гласа за, комисията излиза със становище, проекта на решение в докладната записка да бъде прият. Има ли въпроси или изказвания по тази точка? Кажете, господин Точев. за тази точка. Въздържали се. Така е, с 2 гласа за, 1 въздържал се. Добре. Значи становището на комисията по устройство на територията, 2 гласа за и 1 въздържал се. Госпожо Коленцова, имате думата. Да, в докладната виждам, че е определена нова на цена в размер на 256 275. Въпросът ми е обаче дали е без ДДС или не, защото не е упоменато, а тук става въпрос за разлика от 51 233,40 само без разликата, но без ДДС. Това да, в докладната не е упоменато, затова искам да си точно тези неща. И искам само 2 минутки да изкажа моето становище. Аз лично съм против да се гласува продажбата на хижа Опор и искам да задам няколко въпроса, защо се налага продажбата на общинска собственост. От години тая тенденция се наблюдава. Днес продаваме един имот, утре друг, така следващата година по-друг и така. Това си е една тенденция. Или с няколко думи. Продажбата на един имот днес води до последващи продажби на следващи имоти и по този начин рискувам общината да загуби своите активи. Мога да нямам няколко аргумента, защо не трябва да се продава общинска собственост. В случая ще взема хижа Опор като пример, но цяло визирам общинската собственост. Продажбата на хижа Опор може да доведе до краткосрочен финансов приход, но какви ще бъдат последствията в дългосрочен план? Продажбата на общински имоти води до намаляване на ресурсите и възможността на общината да предостави услуги на своите граждани. Хижата е не само физическа сграда, тя е и част от местната история и идентичност. Продажбата и евентуално промяната на предназначението може да създаде недостиг на места за отдих и обединение на общността. Честата продажба на общински имоти може да бъде признак за несигурност или липса на неустойчива стратегия за развитие. Вместо да продаваме активи, общината трябва да се фокусира върху тяхното опазване и правилното управление, което да доведе до дълготрайни ползи. Често пъти решения за продажба на имоти общински се взимат без достатъчно анализ и обсъждане. Трябва да се обсъди както продажбата на хижата, дали ще повлияе на общината и нейните жители, а не просто да се гласува за бързи решения на финансови проблеми.
Вместо да се продава хижата, общината трябва да обмисли как да използва по-добре или как да привлече средства за нейното развитие и поддръжка. И отново казвам, че ако общината прояви желание, тя може да кандидатства по европейски програми или други оперативни програми за развитие на селските райони. Този подход ще позволи не само да запази хижен фонд, но и да превърне в плодоносен актив. Бяхте много изчерпателни. На своите дълги. Някой има ли да каже още нещо по тази точка или да преминем към гласуване? Кажете, господин Лисев. Да. Много беше изчерпателно, госпожа Коленцова. Искам да обърна внимание да провери в предишните 10 години общината какви финансови средства е получила от ползването на хижата под наем. Казах, че тук визирам само хижата, защото такава е точката. По принцип казвам. Кажете, госпожо Павлова, имате думата. Защото съм ходил поне на, да не са 5, ама поне на 4 комисията, не знам какво се случваше. Госпожа Попова има думата. Аз ще кажа принципно, ще кажа, че когато има анализ разход-ползи и когато разходът е по-голям от ползите, това нещо е само в тежест. В случая с хижоопор смятам, че е точно така. Аз от това, което сме видяли, нали, вътре в общината, като приходи, като наеми, които общината получава и като разходи, които общината към момента би следвало да влага като вложения за поддръжка на тази хижа. Вие сте наясно, че вложенията, които трябва да се направят, те в следващите 30 години няма да бъдат върнати. Аз разбирам аргументите на госпожа Попова и предполагам, че са напълно основателни. Наистина е така, в тежест е, знам, че е така, но имам следващия въпрос. Общината пита ли да развие по някакъв начин, да се вкарат някакви програми на... Сега има толкова много подмярки да кандидатства, за да запазиме собствеността си. Госпожо Йотина, имате думата. Понеже докладната от мен трябва да вземе отношение, колегите бяха достатъчно изчерпателни и аз няма да повтарям тяхните аргументи, но вие знаете, че когато се отварят различните програми, се финансират определени дейности. До сега не сме имали възможност да кандидатстваме, тъй като тази дейност е била недопустима. Между другото, общината е вложила около 100 000 лева. Основният ремонт на всички сгради общински, собственика заплаща всички разходи. Покриви, всички други основни разходи са за сметка на общината. Ако ние решим да вдигнем висок наем, за да можем да си набавим средствата, които сме вложили за ремонт, няма кой да се яви. И понякога имотите остават безстопанствени, защото наема, който искаме, няма кой да го даде. Аз искам да попитам за хижа-опор, кой ще даде 1000 лева наем. Няма такъв. Дълго време хижата беше без стопанин, после един стопанин я зае, който сложи бариера, беше недостъпна за гражданите на общината и за други граждани. Даже дойдоха 2 подписки, ако кмета на Смолско е тук, ще потвърди. Подписки от населението, така че общинското ръководство е избрало най-уместния вариант за решаване на проблеми. Специално с хижата. За всеки обект ще има дебат и вие ще имате възможност да отговорите и да вземете съответното решение. Това е което имам да кажа. Добре. Предлагам Общински съвет Мирково да приеме проекта на решение в докладната записка. Има ли други предложения? Няма. Режим на гласуване. Който е за, нека гласува. 9 гласа за. Против? 2. Въздържал се? Няма. С 9 гласа за и 2 гласа против. Проектът на решение от докладната записка се приема. Пристъпваме към разглеждане на точка 5 от дневния ред относно постъпили искания от Общинска служба по земеделие град Пирдоп.
В тази точка ще разгледаме и четвъртата докладна запис по точка други, защото е допълнение към тази, те са свързани. Давам думата на господин Илиев за становище на комисията по селско и горско стопанство. С 3 гласа за комисията излиза за становище проекта на решение на докладната да бъде приет. Давам думата на госпожа Цветкова за становище на комисията. С 3 гласа за, от общо 3 присъстващи на заседанието, становището на комисията е следното. Дава съгласие да се допълни проектът на решение в докладната записка с входящ номер 013 от 20 януари 2025 година на община Мирково с този от докладна записка с входящ номер 019 от 24.01.2025 година. Има ли въпроси или изказвания по тази точка? Няма. Подлагам на гласуване проекта на решение от докладната записка, заедно с допълнението към нея. Има ли други предложения? Няма. Режим на гласуване. Който е за, нека гласува. 11 гласа за, против и въздържал се няма. С 11 гласа за решението се приема. Пристъпваме към разглеждане на точка 6 от дневния ред относно разрешение за ползване на сгради. Давам думата на господин Илиев за становище на комисията. С 3 гласа за проекта на решение на докладната да бъде приет. Давам думата на госпожа Цветкова за становище на комисията. С 3 гласа за, от общо 3 присъстващи, а становището на комисията е проекта на решение в докладната записка да бъде прият. Има ли въпроси или изказвания по тази точка? Госпожо Коленцова, имате думата. Пише първа точка, да постигнем до приложими процедури. Искам да задам въпрос какво значи приложими процедури. За какво алджебра идва реч. Втора точка е за времето на ползване, заплаща наем равен на какъв е наем? Тези две неща е смените. Госпожо Попова, имате думата. Аз ще взема отношение и ще отговоря като длъжностно лице, което е подписало договорите за наем. Така, приложимите процедури, имотите са обявени в програмата, която приемате на това заседание. Към момента няма как да бъдат обявени процедури, защото вие знаете, че в едно заседание не е допустимо приемане на програма и съответно приемане на решения съответно за прилагане на процедури. В програмата срещу имотите съм сигурна е указано какви ще бъдат процедури. Най-малко на следващото заседание можете да вземете такова решение, а пък относно наемите в момента не мога да отговоря, трябва да се кача да проверя какви са били наемите. Аз мога да отида или госпожа Кръстова може. Да, защото реално имейлото ми там по водеше се последно дебат, аз не знам какво се случва. Последно, защото видях, че има и акт за общинска собственост. Последно или държавна собственост за имотите. Аз ще отговоря. Да. Имотите са абсолютно общинска собственост, тъй като имотите са придобити чрез завземане, изтекал е 10 годишния давностен срок и към момента имотите са абсолютна общинска собственост. Имат актове за общинска собственост, вписани са в службата по вписванията, така че всичко тук не се дали си е така както трябва. А за наемите мога ли да допълна да кажа? Значи на едната сграда наема с 90 204 лева, на другата 144. С 90 говорим. Ами, предишни решения на Общински съвет доста преди време, но не цитирам напълно, нали, по спомен цитирам, мисля, че беше за лев около квадратен метър. Ако не се бъркам, тук говорим за... Да? Така, само ще кажа, че тези наеми във времето назад са определени по
пазарна оценка. така. Да. Защото в действащата наредба с какъв вид сгради няма определена тарифа. Поради това те са определени от оценител тези наредби. Изключвам факта, познавам човека лично и мога да кажа, че това е човек, който сигурно желам да го вижда толкова често, колкото аз го виждам. Ежедневно ми е. Аз го виждам всеки ден. Значи повече за това казвам повече оживляване, но такива хора да кажа, че шапка сварям, аз този човек постоянно го виждам движение, постоянно се работи и така нататък и съм окей, и съм за да се насърчава това, но самата цена на мен наистина ми струва прекалено смешна и нереална. Говориме, мисля, че единият мог проверявайки в кадастъра е около декар и половина, другия около декар, говорим около декар. Сега тук има малко грешка. Тук не говорим за поземлените имоти, говорим за сградите. Сградите са по декар и половина, това са... Така ми излиза сега. Ама, защото гледате поземления имот, а не ако в кадастъра. Възможно е, да. Града 2 трябва да кажа каква беше квадратурата. Едната колко беше? Селскостопанска сграда с застроена площ, къде да застроената площ 1546, а другата е 1040. Значи правилно. Но това е застроената площ. Да, значи застроена площ от декар и половина, другите от декар. За това нещо е, единия найем беше колко? 204 с ДДС 144. Вижте. Но това е било преди 10 години. Това е пазарна оценка преди 10 години. И сега даваме правото да продължим по същия начин. До провеждане на процедура. Провеждане на процедурата. До Когато се внесе докладна записка за провеждане на процедурата, естествено ще бъде с всички параметри, по които вие ще вземете решение. Нали, така както е реда и както всеки път. Нали, преди отдаване под наем или продажба. И ето сега към момента мога да предложа тогава на Общинския съвет да се вземе предвид сгради, които са селскостопански, да се вземе решение, за да е равно за всеки един, който иска, нали, да бъде както е за единия, така и да е за другия. Добре, нека сега преминем към гласуване на тази точка. Ако имате други въпроси, нямате. Подлагам на гласуване проекта на решение от докладната записка. Има ли други предложения? Няма. Режим на гласуване. Който е за, нека гласува. 9 гласа за. Против? Няма. Въздържал се? 2. С 9 гласа за и 2 гласа въздържал се, проектът на решение от докладната записка се приема. Кажете, госпожо. Аз искам да кажа нещо извън решението. Доколкото съм в течение, предстои промяна на наредбата за общинска собственост. Нали, в това число цените, тарифите и така нататък, така че там има възможност, нали, наредбата вие я приемате, съответно да си направите промените, каквито прецените. Благодаря, госпожо Попова. Пристъпваме към разглеждане на точка 7 от дневния ред относно постъпило заявление от инженер Драгомир Драганов, изпълнителен директор на Елаците МЕП, за допускане на подробен устройствен план. Давам думата на господин Лалчев за становище на комисията. С 3 гласа за, комисията излиза със становище проекта на решение до докладната записка да бъде прието. Има ли въпроси или изказвания по тази точка? Няма. Подлагам на гласуване проекта на решение от докладната записка. Има ли други предложения? Няма. Режим на гласуване. Който е за, нека гласува. 11 гласа за, против и въздържал се няма. С 11 гласа за, проектът на решение от докладната записка се приема. Пристъпваме към разглеждане на точка 8 от дневния ред относно дофинансиране на МБАЛ Пиркоп АД за периода 1 февруари 2025 година, 31 януари 2026 година. Давам думата на госпожа Цветкова за становище на комисията.
С 3 гласа за, от общо 3 присъстващи на заседанието, становището на комисията е следното. Проекта на решение докладната записка да бъде приет. Давам думата на госпожа Дешкова за становище на комисията. С 3 гласа за, от общо 3 присъстващи, проекта на решение докладната записка да бъде приет. Има ли въпроси или изказвания по тази точка? Споразумението няма повече. Това, както всички знаете, болницата е акционерно дружество, всички общини ежегодно правим среща и определяме вноската на всяка община. Запазва се вноската от миналата година, но трябва да вземем решение за тази. Подлагам на гласуване проекта на решение от докладната записка. Има ли други предложения? Няма. Режим на гласуване. Който е за, нека гласува. 11 гласа за, против и въздържал се няма. С 11 гласа за, проектът на решение от докладната записка се приема. Пристъпваме към разглеждане на точка 9 от дневния ред относно докладна записка от Силвия Коленцова, ръководител на кукерска група при Народно читалище Христо Ботев 1984 година за отпускане на финансови средства. Давам думата на госпожа Цветкова за становище на комисията. С 2 гласа за и с 1 въздържал се, комисията е против отпускането на финансови средства за кукерска група към Народно читалище Христо Ботев 1884 година в село Мирково. Давам думата на госпожа Дешкова за становище на комисията. С 1 глас за и 1 въздържал се, от 2 гласували, комисията е без становище. Има ли въпроси или изказвания по тази точка? Кажете, господин Апостол. Госпожа Коленцова е подала декларация, че няма да гласува по тази точка, поради конфликт на интереси. Добре. Кажете, госпожо Волева. Аз искам да взема отношение по тая точка и да кажа, че съм категорично против отпускане на средства. Първо, защото на фона на настъпващата инфлация средствата на общината ще бъдат крайно недостатъчни за много по-важни неща. Още повече, че в Мирково вече съществува кукерска група, която е доста утвърдена, с много награди и искам да подчертая, че тя е отворена за всички, които желаят да бъдат членове и да допринасят с участията си там за развитието на културния живот в общината. Според мен много рискуваме след няколко дни други 10 човека да поискат и те да направят някаква група и ние да сме длъжни тях да финансираме по простата причина, че сме отпуснали на други. Другото, което искам да кажа, че групата е към читалище Христо Ботев. Читалището получава субсидия и това, ако е дейност на читалището, трябва по някакъв начин да се справя. Доколкото си спомням в отчета на дейността на читалището, може би беше, нали, да не греша, аз за такава кукерска група не видях, че има като група в него. И сега тук е мястото да призова двете читалища. Ние всички знаем, че в Мирково има още едно читалище. Тези две читалища, настоятелствата да се съберат и да се разберат и да се обединят, защото ние трябва да вървим към обединение. Всички знаем, че великата мисъл съединението прави сила. Сигурна съм, че някой ще постави въпроса защо се направи друго читалище, нали? И аз мога, след като в Мирково имаше такова с 100 годишна история, нали? Почти над 100. И аз веднага искам да кажа, че създаването на друго читалище беше следствие от ограничения достъп на хората да станат членове на съществуващото читалище. Да не говориме, че бяха изключени в този период хора, дългогодишни деятели, които активно участваха в живота на читалището. И затова искам да ви призова да бъдем разумни, да не създаваме почва за разединение, като делим селото на групи и групички. Имаме кукерска група, тук е нейният ръководител, той самия може да каже, че е отворен за всички.
Едното читалище е силно в една насока, другото е силно в друга насока и обединявайки се, двете читалища, сигурна съм, че ще спечелят както двете институции, така и населението на общината. Така че аз категорично съм против отпускане на средства. Много добре казано. Дали аз ще мога да взема думата на категорично подава? Не е редно, госпожо колега, да участвам. Да, защото искам реплика. Тогава искам и аз да кажа защо ще гласувам против тези средства. Ние сме кукерска група, която вече се доказахме. Призовавам ви вас, госпожо Коленцова, да дойдете при нас и да се запишете в кукерския клуб. Добре, тогава всичките ние, кукерите, се присъединяваме, идвам при вас, те поширяме бюджет от читалище Христо Ботев и почваме да работим заедно. Да се обединим, да почнем да работим заедно. Не може да се разединяваме. Вие знаем колко сте. 5 кукера и на Мирко няма какво да се доказва. Трябва да отидем некъде да се докажем на големите, както беше в Перник, както в Симитли, както навсекъде отиваме. Затова отворено е при кукерския клуб. Ако не искате вие, ще дойдем ние. Не, аз въпреки всичко може би искам да се изкажа, въпреки че Ваша воля, аплодирам. Ами да, защото все пак има отправени неща към мен, където трябва да дам някакви разяснения. Това не е деление. Първо да започна от госпожа Валева. Ставаше въпрос, нали, че ще има бюджета на общината. Ако тръгнем да ощетяваме по този начин бюджета на общината, това значи, че абсолютно всички доплатни от тук нататък ощетяват бюджета на общината. Второ, обясних в комисията, че това се зароди съвсем импровизирано на седмица, децата се мотивираха и така нататък. Имахме спор с членски внос да се закупува. Казах, че при нас повече деца и аз няма как да искам членски внос от децата. Не искам да ги демотивирам. Знаете, че е много трудно да ги съберете, да направиме нещо. За децата е адски трудно. Камо ли сега като... Аз не съм очаквала в интерес, наистина да не съм очаквала отпускане на финансови средства. Но въпросът там наистина казвате защо е нужно две кукерски групи. Аз ще попитам защо е нужно две читалища. На последното подкрепям на 100%, защото наистина е време да се стане това обединение и да се спре всичките тези разделения. На 100% съм за вас и за другите ви. Митко има думата. Като представител на кукерския клуб, ние също имаме членски внос, но сме освободили, както казвате, не може да взимате от децата. Ние освободихме от членски внос всички деца под 18 години, с цел да ги стимулираме да участват. И отново като представител на клуба отправям призив и покана да се присъедините към нас. Вратите ни са отворени. Може. Значи нищо против. Въпросът е да се обединим, да сме заедно. Няма смисъл от две кукерски групи като... Няма. Господин Лалчев, госпожа Валева има думата. Аз бих искала, госпожо Коленцова, да ви кажа, че ако вие бяхте приемали в това читалище хора, щяха да плащат... Аз съм само член. Да, нали, понеже за това говорихте. Щеше да има членски внос от възрастни хора. Много хора искаха да постъпят там. С ограничението на приема, читалището се лиши от тия пари. От членския внос. Госпожо Дешова, все още ли? Аз искам да поправя господин Лалчев. От тази година не взимаме членски внос на децата. Годините назад всеки един родител е давал пари за своите дете. След като детето му има това нещо като хоби, ние сме отговорни към децата си и го правим. Бъркаме си в джоба, за да позволим да изглеждат така. Господин Лисев, Понеже зачекваме това, и нека да приключим с това. тия читалища пусти. На мен ми се отказа да стана член на читалище Христо Ботев, защото не съм бил самодеец. Ами аз не мога да игра, не мога да пея, обаче можеше да помогна с друго. И ако погледне госпожата Коленцова, понеже тя така много
читалищен деятел. Да погледнете кои са ви членовете на вашето читалище и колко от тях са самодейци. Да не ги изброям тук, че не обида някой от цяло. Това да се познава. Така че и сега, като искате тия пари, ако тия пари са отпуснати отидат в един клуб, вие сте заедно, вместо примерно 1000 лева ще станат 2000. Вместо на едно место, толкова клуб целия ще иде на две места. А пък вие с Байлия ще се погодите кой да е председател. Аз ще предложа вие да сте председател, че сте по-мала в моя инициатива. Достатъчно. Аз като председател на комисията, която даде това предложение, искам да кажа на госпожа Коленцова да не го приема твърде лично отказа. Просто това е един стимулиращ отказ. Не, аз ви казах, че за да можете да не сте очаквала. А и ти ми каза да гласуваш. Може ли да се изкажеш да приключим? Предвид становищата на комисиите, предлагам Общински съвет Мирково да приеме следното решение. Общински съвет Мирково отказва отпускането на финансови средства за кукерска група към Народно читалище Христо Ботев село Мирково по докладна записка от Силвия Коленцова. Има ли други предложения? Няма. Режим на гласуване. Който е за, нека гласува. 9 гласа за. Против? Няма. Въздържал се. Госпожо Коленцова, вие как гласувате? Извинявайте. Един въздържал се. Значи 9 гласа за и един въздържал се. Решението се приема. Ти се изказва, така че можеш да се гласуваш. Пристъпваме към разглеждане на точка 10 от дневния ред относно изплащане на възнаграждения на ръководител на школа по народни танци и танцов клуб Мирковско хоро. Давам думата на госпожа Цветкова за становище на комисията. Гласа за, от общо 3 присъстващи на заседанието, становището на комисията е следното. Проекта на решение и докладната записка да бъде прият. Давам думата на госпожа Дешова за становище на комисията. 2 гласа за и 1 въздържал се. Комисията взе със становище проекта на решение и докладната записка да бъде прият. Има ли въпроси или изказвания по тази точка? Имате думата, госпожо Коленцова. Още на комисията попитах. Културен подем е една институция, общината е друга институция. Защо е нужно, или по-скоро ми обяснете, този граждански договор към общината, а не към културен подем? И второто ми питане, тук сега какво става? Няма ли как да ощетим бюджета на общината, госпожо Валева? Ще отговоря, ако ми даде дума. Да, имате думата, госпожо Валева. Ние години наред сме гласували пари за читалище Христо Ботев, за да плаща на ръководител на танцов състав. В Мирково има един танцов състав, не са 2 или 3, за да откажем да спрем да няма танцов състав ли. А Мирковско хоро не е към читалище Културен подем. Добре, за гражданския договор някой ще ми обясни. Има ли значение по какъв начин ще бъде изплатена сумата? Не, интересно ми е защо на граждански договор към общината. Защото от тези пари се плащат и на танцовия състав, на Мирковско хоро. А той не е към читалището. Към ни едно от читалището. Към нито едно. Той ръководи и танцовия. Малката група към читалище културен подем. Моля? За децата група. Да, те са там, но Мирковско хоро не е там. Да, значи едните са към подема, другите не са. И за това ще мине граждански договор към общината. Точно така, граждански договор и той обслужва всички групи. Ако това е проблем, извинявайте, ако това е проблем, няма никакъв проблем да преведем субсидия на това читалище и то да се разплати с тях. Ако виждате, че е проблем различно доплащане... Виждам докладната, питам. Аз просто питам. Господин Лаков, така. Сега в Мирково дойде един стойностен човек, който ръководи децата и ние искаме
по някакъв начин да прекратим това нещо. Дайте, казахме да се обединим и да не пречим на човека. Нека работи с децата. Това са нашите деца. На комисията казаха нищо. Това са нашите деца, които ние трябва да им помогнем. И е срамота ние да не гласуваме на този човек тези средства. Значи, Това е истината, не знам вие. Пише колко са. аз не говоря за същото. Аз пък... разбрахме какво имахте предвид. Нека продължим гласуването. Подлагам на гласуване проекта на решение от докладната записка. Има ли други предложения? Няма. Режим на гласуване. Който е за, нека гласува. 10 гласа за. Против? Няма. Въздържал се? 1. 10 гласа за и 1 въздържал се. Проектът на решение от докладната записка се приема. Пристъпваме към разглеждане на точка 11 от дневния ред относно изплащане на транспортните разходи на пътуващите служители в община Мирково за 2025 година. Давам думата на госпожа Цветкова за становище на комисията. С 3 гласа за от общо 3 присъстващи на заседанието, становището на комисията е следното. Проекта на решение в докладната записка да бъде прият. Има ли въпроси или изказвания по тази точка? Няма. Подлагам на гласуване проекта на решение от докладната записка. Има ли други предложения? Няма. Режим на гласуване. Който е за, нека гласува. 11 гласа за, против и въздържал се няма. 11 гласа за, проектът на решение от докладната записка се приема. Пристъпваме към разглеждане на точка 12 от дневния ред относно приемане на общински план за младежта за 2025 година. Давам думата на госпожа Дешова за становище на комисията. 3 гласа за от общо 3 присъстващи. Комисията взе становище проекта на решение в докладната записка да бъде приет. Има ли въпроси или изказвания по тази точка? Няма. Подлагам на гласуване проекта на решение от докладната записка. Има ли други предложения? Няма. Режим на гласуване. Който е за, нека гласува. 11 гласа за, против и въздържал се няма. С 11 гласа за, проектът на решение от докладната записка се приема. Пристъпваме към разглеждане на точка 13 от дневния ред относно изграждане на водопровод в махала Плъзище, село Каменица. Давам думата на господин Лалчев за становище на комисията. 3 гласа за, комисията излиза. Общински съвет Мирково дава съгласие за отпускане на финансови средства за ремонт на водопровода в махала Плъзище, село Каменица, община Мирково. За ремонта да бъде изготвена количествено стойността сметка. Трето, възлага на кмета да предприеме всички правни и фактически действия за изпълнение на решението по точка 1 и точка 2. Давам думата на госпожа Цветкова за становище на комисията по бюджет и финанси. С 3 гласа за от общо 3 присъстващи на заседанието, комисията предлага следния проект на решение. Точка 1. Общински съвет Мирково дава съгласие за отпускане на финансови средства за ремонт на водопровода в махала Плъзище, село Каменица, община Мирково. Точка 2. За ремонта да бъде изготвена количествена стойностна сметка. И точка 3. Възлага на кмета да предприеме всички правни и фактически действия за изпълнение на решенията по точка 1 и точка 2. Има ли въпроси или изказвания по тази точка? Господин Гробчев, кажете. За ремонт ли става въпрос или за изграждане на ново водопровод? Господин... За изграждане. Защото вие всички казвате за ремонт. Едно е ремонт, друго изграждане. За ремонт няма да правим нов водопровод. Така че тук се пише относно изграждане. Ще го коригирам. Колко жители живеят в Плъзище? Мисля, че 5 човека ходят събота и неделя и 1 човек да живее. В 21 век сме. Мисля, че всеки има нужда от осветление, вода и път. Господин Иванов, имате думата. Мирково живеят 1700 и няма кой да оправи. Аз искам да кажа, че наскоро ходих там. Това е доста далече от самото село, може би най-далечната махала. И там има един единствен фургон, който се ползва. Другите са необитаеми къщи. Тогава да служава ли си това смисъл? Фургон или къща? Фургон. Има
заявления от хора, които обитават тази махала. Да, защото и това го четахме. И заявлението е до кмета на Каменица. Именно аз за това съм написал и докладната, нали, до вас, да ви информирам, защото аз ходих, видях там най-близкия, откъдето може да се вземе вода, някъде, може би 2-3 км. Така че не знам. Ами, предложението на комисията е да се направи количествена стойност на сметка, така че те ще се направи. Аз все пак да разбирам за един фургон ли става или за... Ако си прочетете в докладната и искането, там има изредени доста хора. Да, но той казва един фургон. Значи те си противоречат. Веднъж в искането са 5 човека, веднъж казват... Последно как? Абе, те може и 10 човека, защото той има 10 къщи. Ама вие последно искате ли да се прави? Те не са обитаеми. Добре, господин кмете, има докладна. Искате ли водопровод на Пълзищи или не искате? С да и не? Да. Да, ама не. Петко Бочаров, Бог да го прости, така викаше. Да, ама не. Така, в такъв случай подлагам на гласуване. Извинявай че те прекъсвам. Уважаеми колеги, след като бъде изготвена количествено-стойностна сметка, вие ще бъдете запознати с стойността. Предстои приемане на бюджета и тогава вие ще прецените, техническо лице нали ще изготви от общината, ще прецените дали да бъде изграден или не. Моето предложение да бъде изменен проекта на решение. И то всъщност има виновен. Да се... го казаха. Да, имам предвид, че да се изготви стойностно количествената сметка и след това да се вземе решение. Ами то... Вие предстои да вземете. Това, което предстои, ще изготвим бюджет. В бюджета ще бъдат заложени всички обекти и всички намерения за изпълнението на финансови. Не, дава се принципно съгласие, след това вие като се запознаете с стойността, ще кажете включваме го в бюджета, не го включваме. Трябва да се изготви предложението. Даваме съгласие да се напне, може би пак докладам трябва за съгласие. Да се изготви само. Да се изготви, да. Само за изготвяне. Защото иначе е изграждане, нали, на водопровод. Ама то пише, в решението се казва за ремонт. Не е за ремонт. А горе за изграждане. Аз казах, аз изчетох решението. Добре да има запускано, разбирате ли, че ремонт ще бъде? Трябва да обяви какво ще гласуваме. Ами комисията го казах, аз подлагам на гласуване предложените проекти от двете комисии. Изчети пак предложението. Общински съвет Мирково дава съгласие за отпускане на финансови средства за ремонт на водопровода до махала в Лъзище. Точно така. Село Каменица. За ремонта да бъде изготвена количествено стойностна сметка, възлага на кмета да предприеме всички правни и фактически действия за изпълнение на решението по точка 1 и по точка 2. Значи фактически ние гласуваме да се отпуснат средства въз основа на количествената стойност. Да, ето и аз това разбрах. Да, така е. Но вие като се запознаете с стойността, предстои приемане на бюджета. И ще кажете, това си заслужава, включваме го, или скъпо е за 5 човека, не го включваме и не се изпълнява. Това решението не е правилно да се гласува изчисление на количествено стойност за сметка колко ще струва това да гласуваме. Точно така и А след това вече като се включи тази работа, като гласуваме и бюджета, като видим капиталните разходи, ще го гласуваме. Подлагам на гласуване предложените проекти на комисии. Който е за, нека гласува. 7 гласа за. Против? Няма. Въздържал се? 4. С 7 гласа за и 4 въздържал се, проектът на решение се приема. Има ли смисъл да продължа другия? Пристъпваме към разглеждане на точка 4.
дневния ред относно откриване на процедура за определяне на съдебни заседатели към районен съд Пирдоп и Софийски окръжен съд от община Мирково. Давам думата на госпожа Дешова за становище на комисията. С 3 гласа за, от 3 присъстващи на комисията, проектът на решение в докладната записка да бъде прият. Има ли въпроси или изказвания? Няма. Подлагам на гласуване проекта на решение от докладната записка. Има ли други предложения? Няма. Режим на гласуване. Който е за, нека гласува. 11 гласа за, против и въздържал се няма. С 11 гласа за, проектът на решение от докладната записка се приема. Пристъпваме към разглеждане на точка 15, други от дневния ред. Първата докладна записка, която ще разгледаме в точка други, относно одобряване на материалната база на домашен социален патронаж. Давам думата на госпожа Цветкова за становище на комисията. С 3 гласа за, от общо 3 присъстващи на заседанието, становището на комисията е следното. Проекта на решение в докладната записка да бъде прият. Има ли въпроси или изказвания по тази точка? Няма. Подлагам на гласуване проекта на решение от докладната записка. Има ли други предложения? Няма. Режим на гласуване. Който е за, нека гласува. 11 гласа за, против и въздържал се няма. С 11 гласа за, проектът на решение от докладната записка се приема. Втората докладна записка, която ще разгледаме в точка други, относно ремонт на помещение в сградата на бившето училище в село Буново за обособяването им на гримьорни. Давам думата на госпожа Цветкова за становище на комисията по бюджет и финанси. С 3 гласа за, от общо 3 присъстващи на заседанието, становището на комисията е следното. Проекта за решение в докладната записка да бъде прият. На решение. Извинете ме. С 3 гласа за, комисията дава съгласие да бъде финансиран ремонта на помещението. Има ли въпроси или изказвания по тази точка? Ще има много бюджета, иначе не. Няма. Добре. Да, за един глас, няма. Предлагам Общински съвет Мирково да приеме следното решение. Общински съвет Мирково дава съгласие за извършване на ремонт на 2 помещения, находящи се в сградата на училището в село Буново, включващ подмяна на дограма, осветителни тела, обръщане на прозорци, боядисване, както и поставянето на климатици за отопление на същите. За ремонта да бъде изготвено количествено-стойностна сметка, възлага на кмета да предприеме всички правни и фактически действия за изпълнението на решението. Има ли други предложения? Няма. Режим на гласуване. Който е за, нека гласува. 11 гласа за, против и въздържал се няма. С 11 гласа за, решението се приема. Третата докладна записка, която ще разгледаме в точка други, е относно молба от доктор Ангел Мечкаров, хирург в Уни Хоспитал, град Панагюрище. Давам думата на госпожа Цветкова за становище на комисията. С 3 гласа за, от общо 3 присъстващи на заседанието, становището на комисията е следното. Проекта за решение, докладната записка да бъде прият. Давам думата на госпожа Дешова за становище на комисията. 3 гласа за, от общо 3 присъстващи, проекта на решение в докладната записка да бъде прият. Има ли въпроси или изказвания по тази точка? Няма. Подлагам на гласуване проекта на решение в докладната записка. Има ли други предложения? Няма. Режим на гласуване. Който е за, нека гласува. 11 гласа за, против и въздържал се няма. С 11 гласа за, проектът на решение от докладната записка се приема. Четвъртата докладна записка вече разгледахме в точка 5 от дневния ред, така че преминаваме към петата докладна записка от точка други, относно увеличаване числеността на доброволно формирование Мирково в община Мирково. Има ли въпроси или изказвания по тази точка? Няма. Подлагам на гласуване проекта на решение от докладната записка. Има ли други предложения? Няма. Режим на гласуване. Който е за, нека гласува. 11 гласа за, против и въздържал се няма. С 11 гласа за, проектът на решение от докладната записка се приема.
Следващата точка от дневния ред е точка 16 относно изказвания, питания, становища и предложения на гражданите. Има ли такива? Господин Лисев, Ти си съветник, аз съм добре. Аз искам само да кажа, господа общински съветници, вие трябва да се гордете, че общински съвет на община, която е докарала до там да прекарва това длъжностни състав. Може ли повторите високо, че Колеги си отговори тихо, аз да мисля ви как говори по-високо, че не мога на всичко. Искам да кажа на съветниците, че трябва да се гордят, че са общински съветници в община, която е докарала до там да прекарва на 5 човека вода. Всичко не е тамам. Един човек живе. И друго да кажа, на тия, които гласуваха против и въздържал се, вие имате ли вода вкъщи? И ако сте на мястото на уния хора там... Първо госпожа Бърева има думата, но добре. Нека Прощата не го да си скажа, що да помоля госпожа Коленцова да не подхвърля саркастични забележки относно бюджета, защото наистина един бюджет има приоритети. И ако вие имате вкъщи един хляб, няма да си купите втори хляб, а ще си купите бучка сирене. Това не ви прави чест да подхвърляте, ако... Госпожо Гулева, отговорих на ваш въпрос. Не съм подхвърляла относно бюджета, защото вие казахте, че нали не съм казала нищо. Когато и ако това казах, че всяка една последваща докладна за отпускане на средства. Аз не съм казала, че се ощети бюджета, а казах, че има приоритети в бюджета, има много по-важни неща. Ще го изгледаме да видим точно. Поне да как разбрах, че Да, в отговор на господин Лисев. Да, имаме вода у дома и надявам се да не сте ме разбрали погрешно. Аз не съм против да се направи този ремонт. Гласувах въздържал се, защото имах друго предложение и по-скоро не разбрах това, което са казали. Аз абсолютно не съм против. На комисиите съм гласувала за да се направи този ремонт. Но понеже сега имаше изказване, дали да се включи или не, гласувах въздържал се, защото имах друго предложение. Първо само да се направи стойностно-количествената сметка и след това да се вземе решение да се прави ремонт. Категорично не съм против да се прави този ремонт. Ако ще и за един човек, както преди това се изказах, и за един човек да се направи. Имаме ли възможност, имаме ли достатъчно... Да, има ли достатъчно финанси да се направи? Може ли да се изслушваме? Само няколко думи, понеже явно всички се развълнувах, аз също. Не смятате ли, че като има изградена инфраструктура и условия за живот, няма да се върнат хората? Вероятно има много хора, които имат там и нали така, ние трябва да можем от тези условия, за да се върнат хората. Те си избягали точно това. Ма няма никой против това. Ние не сме казали. Ама ние ви разбрахме, няма нужда да разбрахме. Ние изглежда хората не ние разбрахме, че ние първо трябва да дадем съгласие, за да се направи тази количествена стойност на сметка. Точно така. Олеже искаме да се сети да се изгоди. Това решението не е право. Става не за махалата и за водата, става дума за инфраструктурата, там нищо от нас сега в такова. Ако някой е запознат преди 10 години, още не бех заместник кмет, какви беха цените на имотите в Михово и какви са сега. В моята махала се продаха къщи, се говори за 20 000 лева, сега се продават за 60 000 евро, за 80, за 100. Така че е важно някои неща, като ги има хората от големия град бягат селото неделя или като станат на нашата възраст, ние тук сме добре, че сме си на село и днеска са мотивани хора да купуват да търсят къщи в Минко и ги роват, че няма имоти и цените са високи. Така че много е важно да е изградена инфраструктурата и всичко да е точно. Не всичко, ама айде едно. Не може, че той иначе всичко е на 6, но повече не има. Последно да взема отношение
това се развълнува. Значи, когато човек го наемат за някаква работа, може да сключи и граждански или трудов договор. Той не може да е на трудов, защото това би го обвързвало с 8-часов работен ден, с отпуски, така с предизвестия знаем. Докато е на граждански, върши си работа, плаща му, така че друга опция няма, освен да бъде на граждански договор. И е хубаво, че се прие. Това искам да кажа. И понеже това е господин, който обучава децата, аз бех на този концерт там училище не беше, аз не помня. Но над 30 деца бяха, така играха, че не можах да ги изборя. И как играха? Така че си, каквито и пари да му гласувате, не знам какви пари му гласувате, не съм чел, каквито и пари да му гласувате, са му малко. Това е моето мнение лично, защото имам слабост към народните танци. Значи ние като качество на самия ръководител не ги отричаме. Да, и аз казвам, че те са видни. Но въпросът е докладната как е поднесена. Да, госпожо Колецова, това вече. Знаеш, че ще имаш поднесена. Госпожо Колецова, изказвате вече вашето становище. Така че да не разтягаме луми, ако нямате други въпроси. Да, и преди година и преди да отрепат човека колко просто беше харесал да си купи нещо бейкот, да си вече. Също е малко приказка, знаеш още. Нали не ги записвате тия? Знаете ли какво ми записва? Не, защото се записва. Така, това точките от